знам и отцъквам и там си виждам кой. Защото каза тук да влезем в това.
А долга 5 минути, така че ще бъде Ето, което сега тия докладни са с Силва, с такъв 3. Какво трябва да подписвам? Крайни, Това е тук, ако се разпишеш, няма да е лошо. Добре. другата. Къде? Има друго? Това не Да, го вече два екземпляра си. нещо много Комисията, знаеш на която е? Ти си в здравето, къде е? Ето, той ще Аз подпиша. съм писал. При Сашка. При Сашка. Там. Дай да се подпишем. Добре, преди 5 минути влиза нова въпрос. Това не е нормално. Сега е нормално да видим докладната за какво става въпрос. Спешъл някакъв. Какви я знам? Това не е било. Къде е докладната? Оттатък или още не разбрали какво е? И аз не съм я разбрал. Ма къде е? Това ли? Да Знаете ли си ти? Да. Да прочетеме? Това е на Калин Иванов. Това знам, че самичкото тук. Не знам, че ако вече съм случила. Аз провернах. А за какво е тази докладна, че е толкова голяма? Те са триемата, тук има една докладна. Я да видя какво правя. Какво толкова не е различно? На националната програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти 25-та година на Министерството на младежта и спорта. 25-та, т.е. тази година, която си отива. Да. Уважаеми дами и господа, на интернет страница на Министерството на младежта и спорта. Ще на глас. Днес точно съм рожден. Живи и здраво да си кажа. И ставам точно на 50. Юбиляр? Юбиляр? Здрав. И защо не може да ме почерпа за празните. Сега дали е празник или не, аз малко съм така раздвоен. Защо? Напротив, аз съм на Не искаш да се радваш или? Не, че не искам да се радвам, не знам дали на Значи, това е- 50 трябва да се радвам. Защо? Защо да ти хубави години? Важно как се чувстваш. Финансиране на инвестиционна програма. Истината е, че от 50 нататък почва да тежи. Това е истина. Обаче не се предава. Да. 50 са 100, така че е на половината. Да ти кажа, нали, сега тук може да си го говорим, иначе няма да си го признаем, но до 50 винаги съм имал едни Нещо за приоритети, залата които са става много въпрос. различни и много. Лума. Докато сега Сега има да вече бъде. говорим, Преди 5 Добър минути. ден. че нещата не стоят точно така. Значи не се труди, че ги дойде. Просто по... Значи 40 ме среща един приятел, който е с 4 дни по-голям от мен. И вика, приятелю, знаеш, след като направи 40, на другия ден сутринта, като се събудиш, вече ще те боли това, онова, ще започнеш да пиеш хапче. Аз до тогава не бях пил едно хапче, аспирин не бях взел. До 40 години аз не бях пил и аспирин, не знаех колко съм аспирин. На другия ден ме заболя и започнах да пия. Признавам си честно. Ама това е въпрос на обсъждение. Да. И преди един месец се виждаме и той вика, Парко, знаеш как си станеш не искам да коментираш, не искам да мълчиш, защото... Се замисляме така, като вие са 50. Ти срока не си Повече от 80% от живота ни е много. Айде, да Издържи и някак се такова едно и Добър ден. Добре. Така. И аз... Аз не така да ти кажа с моите майки. Гледай, до мен си
Да. Мишката. 50. Мога да направя. Сега, знаеш, че ти беше Хайде, имаме нещо преди. Поне това бъде по 50. Жики, трябва да си много късмет. Нещо да идем да Здраве помогнем. да си кажеш, само да кажеш. Здраве. Абе, те ме слушат. Какво мога да се съмнявам дали аз ги слушам? Аз бе, кога се тръгваш? Да. И ония ден. На деня на вчера. Ти не остаряваш. До 50 се разва, то сега ще се грибе годините. Да, сигурно нещо такова. Викам, ти знаеш ли? Сега, ако се ударим, ще кажа, ти любовки са. Викам, напротив. Остава ето тук и другите комисии да си вземат като Дойдоха много хора, дайте да помагат, всичко не като се изхвърли от вътрешната. Всичко се урежда, всичко. Аз ти предложих, приятели, да помагаме, да изпратя хора да... Ти седи сега, ще помагаш по-нататък, като се оправиш. Аз ще се оправя. Дадат ми още една година да се оправя съвсем. Ще се оправиш, вероятно. Въпросът е... Става. Да, със съжаление. Така, колеги, комисията ни е пълна. Започваме работа. 3 докладни имаме адресирани за нашата комисия. Първата е с входящ номер C288 от 13.10 от кмета на общината относно присъждане посмъртно на почетен знак на община Радомир и почетна грамота за заслуги към община Радомир на писателя Игов Христов. Всички сме за, предполагам. Да. Да. Който е за Извинявам се, но само ми пишете и само ми такова. Той е Не го нормално правя днеска. нарочно. Да не помислите, че нарочно се правя интерес. Сливова, обадиха ли се някой от ръководството? Ще има ли тук на общината с кмет, заместник кмет на община? Кмета каза, че има нещо пише. Какво пише, не знам, но тук са Геннадиева и... Тук са. Добре. Така. Докладна с входящ номер C280 от 10 октомври от кмета на общината относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местни дейности за следващите 3 години за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на общински бюджет на община Радомир. Това е свързано с закона за превалутизиране. Да, само това. Само на едно место има. Едно място ще е бюджет. Бюджета ще е в евро. Значи член 48 алинея 1 казва, това е нали решението, думите български лева се заменят с думата евро. Да, в евро. Наредба има само едно лева, което трябва да се замени в евро. Това е. Не се ли посочва курса, не трябва да се посочи курса, не че не го знаем. Значи бюджета ще се прави в евро. Ние ще го направим в два варианта. Български, левове в евро, защото не че се съмнявам във вас, но трябва да се превалутира точно в да. Това е за общината, така въжи и за второстепенните. Абсолютно. Значи, Да, по всичките принцип, ще бъде така. на всички наредби, които до момента актуализирахме и са свързани с този закон, във всяка една от тях е посочен курса, който е 1.95583. Само Значи този навсякъде ред на ги мисли има. ще ти кажа, Да. просто за информация. Добре. На много места, в много наши сфери е закръглен бюджета на 1.96. Значи, Когато трябва да ти дава пари в евро, казвам съвсем сериозно, нали, не злоупотребявам в никакъв не, вариант. нищо не казвам.
Но курса е 1,96. Ама виж, значи отдалечавам се малко от темата. Ако правиш банков превод валутен, банка за таксуване 1,96. Фактически разликата между курса и това, което банката ти го превежда, това е отрицателна курсова разлика и си е за сметка на самата организация. Но понеже неговите най-две структури, държавни банките по същия начин. Е на 1,96. И аз останах учуден, защото имаме централен курс, който е регламентиран, нали? Мислех. По принцип казва, че се закреплява в полза на по-голямото, да. Те казват, че се закреплява, нали, в полза, казват, че го закреплява в наша полза. В полза на потребителя на хората, да. Но, понеже ни се случва в институциите по този начин, затова го казвам. И казвам, че това е нормално. Защото ще се обнесем от темата. Да. Нищо не искам Който да не кажа. знам, моля да гласува. 5 за. Така, и третата докладна е с входящ номер C289 от 13 от кмета на община относно допълнително финансиране на безплатния превоз на ученици за бюджетната 25-та година. Да. Госпожа Василева, госпожа Вакилинова, госпожа Методея. Нямате? Аз също няма какво да добавя с тази разлика, че много майки на деца, които се движат от селата, бяха при мен, за да ми изкажат, че са недоволни от това, че трябва да пращат децата си по селата. Това е било справедливо в наша страна. Те ги возят всеки ден да ходят в Перник или да ходят в Радомир, но не и в селата. Да не учат в селата. Не искат в селата, искат в Радомир или в Перник или това, но не. И го правят и са страшно негативно настроени към общината, към действие на общината и така нататък. Казвам, че го споделям. Казвам, че това си е нормално практика да отидат в съседен село и да учат там. Не ги превозват, те си ги возят. Доколкото аз знам, от древни удобни ткани. Ние може да ги возим, но те си ги возят самичко. През цялото време казвам, че нямат за тях осигурен превоз, те си ги возят самичко. В Перник ли искат да ги возят? Да, не учат деца. Перник не може. Да се върнат към момента на Перник. Той има запис на Бургас. Не, само казвам с какво съм се сблъскал миналата седмица, не тази, миналата седмица. Нямаме право да возим. Аз го знам. Аз им го обяснявам, но те Или искат вариант да на си... училището, ако си има превоз, той си е поема да си возят децата. Откъде си? Сега няма да цитирам какви Да, глупости да, се да. ползват като думи, като такова, Да, да, да. отношение на училищата и на такова, защото не е редно да го правя. Сега това е, те са решили децата им да учат в Перник и там нататък. Добре, колеги. Да. Аз съм за това, което правя. Просто си да кажеш с какво се сблъсках миналата Община седмица. Радомир никога не е подсигурява транспорт до община Перник. Да, ама защо не го правим? И Защо? ние сме такава община, че пък не може да оперем. Защото подкрепяме училището на територията на община Радомир и знам какво сте казали, защото я го делегиран казвам. бюджет. Тоест, имаме... Ама ние се водиме една област, като сме една област, защото ние така постъпваме в общината. Искам да кажа само какви са настроенията в част от родителите, не е нищо друго. Още една серия, още една серия. Добре, колеги, гласуваме Има доста деца, докладната. които и в София учат и висшето си образование и така нататък. И съответно междуградски транспорт е осигурен, така че могат да стигнат по някакъв
община Радомир по процедура за набиране на проектни предложения по национална програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти 2025 на Министерството на младежта и спорта. Така, крайният срок за кандидатстване е 3.11.25, т.е. кратък е срока. Това налага спешното вкарване на докладната. Така, като така, ще ви я пусна да я прочетете, но решението може би ще ви бъде интересно да ви го зачита. Дава съгласие Община Радомир да кандидатства с проектно предложение за финансово подпомагане на втори етап на строежа на многофункционална спортна зала. За нея става въпрос. По процедура за набиране на проектни предложения по национална програма за споделено финансиране към Министерството на младежта и спорта. Ами аз съм... Как не се научиха да не ми звъня, когато... И аз пък как така не мога да го открия къде е. Там е това, сега ли пристига при нас това нещо като предложение за да вкарване на тази последната докладна коментираме. Да. Какво за нея? Вече в последния момент я вкарваме, а срока е 3.11. Проблемът е отворена от миналата седмица. Видяхме какви са критериите. Можем да кандидатстваме да се отпуснат средства за залата. Сега дали ще се отпуснат е зависимо от критериите. Това беше важна програмата, това е отворена. Дължи сме да пробваме, като можем нещо да пробваме. В момента и проекта се преработва, защото трябва да има фазиране на проекта на две фази, два етапа, нали? Препрея се, ако можем да получим някакво допълнително финансиране, заради това се прави, нали, всичко толкова спешно. Ако, нали, беше нещо, което е по-дълго време заложено, нямаше да вкарваме спешно. И това е пак принципно съгласие, не... Ако прецените, може да оставим. Ние преди време коментирахме подобен въпрос, че когато имаме възможност да кандидатстваме и се включваме в сроковете, трябва да го правим. Защото... Може ли да кажа? Може. Аз съм абсолютно съгласен с господин кмета и адмирирам тези неща, ама аз ще гласувам въздържал се, защото имаше възражение срещу изпълнител. Иначе подкрепям това и бих гласувал за и със сигурност ще го направя. Но идеята ми е дали на сесията не може да викаме самия изпълнител, за да ни обясни къде е стигнал. Той идва? Не, той изправи представител, той самия не идва. Вие се познавате с него, може да го извикате. Аз мога да го извикам, но това не значи, че той... Кой е това човек? Кой е това човек, ако не е тайна? Идва и при тебе. Не, Айде тогава след като отказваме така да го кажем. Значи, реално в момента се работи. Долу се работи. Работи ли се долу? Да, работи се. Аз не съм ходил долу, наляха казвам си, вътре, че... миналата седмица наляха вътре основите, отвън се прави, имаше една корекция, която трябваше да се направи, защото има разминаване между кадастъра, регулация, се получава едно изместване, те го оправят сега това нещо, така че по план това, което има за тази година по линейния график, те ще го изпълнят. Да, има забавяне спрямо линейния график, беше мисля, че около 3 седмици. Нещо до месец, нещо от този сорт беше. Защото си мисля, че ако ние не обръщаме внимание и не държиме на качественото изпълнение в срок, може би може да останем малко изненадани. Затова е хубаво да проявим малко по... Значи контрола се осъществява почти ежедневно. Инженера е постоянно до надзора също. Няколко пъти им се връщаше, разваляха армировката, защото не беше както трябва, така че контрола го има. Добре, да. Кандидатстването е едно, контрола съвсем друго. Да, съгласен съм. Но да дадем съгласие да се кандидатства, все пак трябва да сме съгласни с този изпълнител, че изпълнява добре работа, защото ние това ще го възложим на друг. Не съм много съгласна с теб, но имаш право на нея. Аз мисля, че трябва да се даде възможност да се кандидатства. Оттам наседне, ако вече наистина няма контрол, ако изпълнителя не се справя с задачите, тогава вече можем да го коментираме това, което имаш предвид като презумпция, ми се струва. Така че, колеги,
казвам, че съм против. На сесията аз ще гласувам за, защото искам да ми се ще и той да потвърди своите намерения, какви са в момента и какво изпълнява. Разбрахте. Да, разбрахте. Защото на предното такова наистина той не присъства и изпрати представител, което не ми се стори, че е редно. Това не е представител, това е техническия ръководител на обекта. Да, съгласен съм. Той е по-запознат от изпълнителя какво реално се случва. Защото изпълнителя, нали, фирмата, собственика е един и той може да не е запознат детайли. Аз не искам да заявявам адвокат на който и да е, но смятам, че технически е по-добре да е тук, който е запознат, отколкото собственик. Защото има обекти, на които собственици въобще не ги посещават. И за това съм съгласен. Бил съм на такива обекти и знам за това. Хубаво, че се повдига дискусията, много и аз нещо да кажа, но наистина двете неща са различни. Тук става дума за кандидатстване, за проектно финансиране, осигуряване, т.е. на допълнително финансиране, което ще бъде само в помощ на общината, на бюджета на общината, тъй като минаваме вече леко във времето в другата комисия, за това споменаваме бюджета. И е една възможност, която наистина ще осигури средства от Министерството на младежта и спорта, ако преценят съответното ведомство да ни дадат такива средства. Там като добър пример мога да спомена покрития тенис корт, който вече е готов, предстои официално откриване. То точно тази програма е с споделено финансиране отново. 50% мисля, че беше от общата сума, вместо да бъде в тежест на общината, получихме от Министерството на младежта и спорта финансиране в размер над 400 хиляди. Така че сумата не е никак малка. Аз мога да ви кажа към кого да се обърнете там, който е директор на дирекцията за отпускане на такава. Една дама, която е работила тук в нашата община. Добре, колеги, да гласуваме докладна C299 и така предложеното решение. За ли сме? Да? Аз съм въздържал се. Окей, 4 за, 1 въздържал се. До сесията. Ще бъда против. Разбрах. Това е нашата комисия. Колеги, хубаво сте загряли. Продължаваме с другата. Ето това е. Само да Господин Кметов, да се почет, днес стана на 50. О, здраве сте! Сега ще се почет. Златна възраст, златна обладня. За възрастта. Аз не знам дали ви заснахте, като разказах един точно смешка на действителен служител. Един мой приятел, който е малко по-голям от мен, така като направих 40, ми казва, вървиш от другия ден, какво става? Почваш да взимаш лекарства. Аз до тогава не бях взимал и аспирин. И започнах да пия аспирин. И сега като ставам на 50, но той ми се обажда с това и вика да знаете, къде ви усмеха на 50, какво те са? И аз викам, само те рамена ще чуте не почва. Колеги, хубаво сте загряли, продължаваме, защото малко нямаме време на другите. Започваме с докладна записка C288 относно присъждане почивната почетен знак на община Раднево или почетна грамота на заслуги. Чухте да не коментираме повече. Има ли някакви възражения или направо да гласуваме? Да. Гласуваме. Благодаря ви. Следващото докладна C280 относно приемане на наредба за изменение и допълнение. Не става въпрос само за блокирането. Така че То просто има само като думите в лева, която беше, да. Направо, колеги, гласуваме. C280, благодаря ви. Следващото докладна C284 относно учредяване възмездно право за пристрояване на остъклена тераса към търговцата. Става въпрос за дрен, като се влиза в дрен, там на блоките на магазини, че има. Тоест, като шатра бяла, искат да си го стъпват хората. Няма да им пречиме. Няма да им пречиме. Хубаво е, че хората искат да работят и да се случва нещо. Гласуваме за, колеги.
мисля, че долу за кафе машината беше. Така. Улица Раковска, не Лозито горе. Лозито още иска да си докупи 247 квадрата. Това не е... 285 относно прекратяване на собственост. Не, това Да. това ли е? Прекратяване на собственост Продажба на между собствеността, общината, да, чрез продажба, нали, на улица Раковска 5. Става въпрос за 240. Човека живее там, а не... Коя ръкопадна са? Човека 280. живее на улица Раковска. Да, но става Имотът е на въпрос друго место. за Лозето За става лозето въпрос. се е заградил от 750, си заградил близо декар. Да, и иска да си докупи още 247 сумата. Да. Сумата Защо? Не, възможно е да е годините назад да го е ползвал така. Никъде не се казва, че е заградено сега в момента. Възможно е както не, са... това пише в документа, че заградено той го е ползвал, Да, и измени приложени. Ма то не е заградено сега. Аз това казвам, че това може да е заградено още 80 и някоя година, когато му е дадено по параграфите. И от тогава да го ползва толкова, сега да е... Просто иска Да прави нещо и поради тази причина да е... Дали геодезист да е отишъл да заснема нещо и да е видял, че реално ползва повече, отколкото му е по документи. Заради това не знам. 247 на квадратни метри за сумата от 2980 и 71 стотинки. Съгласни ли сте да му дадем на човека да си го загради и да си го работи? Нека да си работи човека, да. Благодаря ви. Това в много случаи такива по селата ползват един имот, който си им е заграден, да кажем, имаше така в моето село, с зидана ограда, която още от 80-те години. Съсед купува имота, идва геодезист и казва, нали, слагам му точките и излиза един триъгълник между двамата, който не е на никой. Той казва, това не е мой. Той след това вижда документите, че реално е към него. Това са такива неуредени някакви граници, които по това време са се разбрали някой, слага си оградата. Такъв е случай. Не, че сега е заградил повече иска. Не, ползвано е с години по този начин. Така, колеги, гласувахме. Минаваме към следващата C289 относно допълнително финансиране на безплатен превоз за ученици. Гласувахме 286. Не прескочихме я нея, да знаеш. Прескочихме ли? Да. Това е за на Смирненски, Христо Смирненски долу ъгъла на подпоручик Цанков и Смирненски. Сега 285 гласувахме. Сега това е за Лозето. 286, Христо Смирненски, при него как беше? Там са 302 квадрата за сумата от 9916,98. Суперфиция. Законно изградена сграда и да придобие земята. Да, 300 квадрата. Колега, който е за. Може по-бързано да го прескочим. Нищо. Сега вече за учениците за превоза. Да. Само исках да попитам на въпросната Велика, която има някакво писмо, което То не е от Велика. протестира. Това писмо е от всичките, които родители бяха тук. Да, обаче има ли насреща. приложен списък, примерно аз, Криси, Нели, нали, някои от родителите да са се подписали? Аз доколкото прочетох ли поне от това на мен, което ми е качено, само от нейно име. И тези заплахи, и протести, и закриване на училището в Изгода, Тя не е от него. Съжалявам, че тук не работеше камерата тогава, за да кажат родителите, които тя реално беше човек, който е изпратил писмото. Но родителите тук заплашиха на среща, на която бяха с директорите. Те казаха, ние миналата година се подписахме, директорката на училището беше с списък за да запазим училището. Сега трябва ли ние да тръгнем с протестно обратно, с такъв списък, за да го закрием, или трябва да тръгнем да разговаряме с родителите на учениците, да ги отписат от училището. Това беше. Това няма да казвам. Имаше среща първо. Но това не беше нейна заплаха. Защото това беше всичките родители. Тук просто тя и още една жена бяха тези, които комуникират, нали, като контакт за връзка. Писмото не е само от един.
И още повече казвам, че тук пред бяха госпожа Давидкова, госпожа Ананиева и госпожа Димитрова на срещата. Пред тях се казва това нещо и те могат да го потвърдят, че имаше... И това беше от родител, който има едно дете в детска градина Мирче и дете в Архимандрит Зинова. А кога е била тази среща? Някъде начало, края на август, началото на септември. Да. Две срещи имаше. Едната беше само с родителите, идваха при мен на проведе, след това беше родителите и директорите. А да, аз понеже не съм разбрала, ми стане неприятно. Нали ви казвам, точно тези думи, както... Това бяха думи, които не са нейни, а са думи на друг родител от Избор, Кленовик, Житуша и И Копова. заради имейла аз си се объркала първоначално, аз така реагирах. Посочен е нейния имейл за връщане на отговори. Оттам си тръгнала, че е нейно писмото. То пише родителски колектив. Да, обаче, нали, когато е колектив, би трябвало, нали, да има списък Аз с също подписи. очаквах да има подписи на родителски. Това няма въпрос. Госпожа Димитрова е тук и с нея така коментирахме относно докладната процедурно разписване. Осигуряването на ученическия превоз се изплаща на маршрутен километър пробег. И това е написано в подробно в докладната. Неща се пишат максимално изчерпателно и обяснително, да бъде, за да стане ясно за всички. Знаете, че така общината за тази учебна година получи нов голям автобус от Министерството на образованието и науката, да приеме и съответно големия автобус предполага и малко повече разходи първоначални, които е необходимо да предприемем относно гуми, които са немалък разход. Обслужване. Доста разходи, с които така изкоментирахме с госпожа Димитрова и така сме се опитали максимално коректно да бъде изчисляването на всичко, което е записано. Така че там всъщност ни е малко по-голямо вкарването към разходи и издръжката на ученическите автобуси, които общината се грижи за тяхното сервизиране, поддържане и което е необходимо за безопасността на учениците при този превоз. Аз максимално така подробно съм ги написала, защото знае, че когато приемахме бюджета на общината, имаше спор по отношение на 40 хиляди, които давахме на ден. Като мислеха някои колеги от вас, че един вид ще закриваме гълъбник. Ние ги сложихме просто като буфер, който буфер сега вече след решението в юли месец за дофинансирането се вижда цялата сума, която се полага за годината. Така че и остава една икономия от 2400 лева там специално. Подсигурили сме дофинансирането на училищата и максимално сме се опитали от където можахме да подсигурим средствата за ученическите автобуси. Колеги, гласуваме C289 за безплатния превоз. Така, следващото докладна C291 относно предоставяне за предварително съгласие за учредяване на право на строеж по отношение на поземлени имоти от общинския, да изчитаме всичко от общинския поземлен фонд за промяна предназначението, за изработване на подробен устройствен план, за определяне на площадки и трасета, за извършване на изменение на кадастралната карта и кадастралните регистри във връзка с реализиране на инвестиционното намерение за изграждане на наземната фотоволтаична електроцентрала. Тук ли вие се въздържате на тази докладна или не? Къде сме ние? Аз се въздържахме, която трябва. Къде сме ние на тази местност? Две могили, Стефано... Радомир, Стефано, Долни Къде Ракове, сме ние? Струган, Старо село. Така аз тук ми Шевкина, да. Секунда, секунда. Но сега се прибра вода. То си е описано, нали? Радомир, поне в докладната. Това са имотите, които бяха дадени на VGV, там за всички компании не мога да ги изредя, които
Бяха плюс още 2 или 3. Не съм, може би 5 или 6 на 2 или 3. Не знам колко са. Не. Истината е, че ние не можем да търсим нещо негативно от това, освен да търсим позитиви за общината. Да бъде добре. Защото със сигурност ние това ще го ползваме. Да. Да, идва. Ама това, че до сега не прави. Имаше хора при нея, работят в момента. Идва. Спокойно. Това е, ако не се лъжа, под кариерата. Това дето е... Страната към греците? Не, от долната страна. Под кариерата. Това беше към дадено до... В смисъл, имаше предварително съгласие с този имот до март месец. Това е Кондо. Не Кондофли. Кариерата е кариерата на греците. Кариерата на греците е под кариерата на греците. Долу под пътя. Стефанов. Да. Не Кондофли, защото аз чух Кирилче каза. Аз не мислих, понеже мислих. Не, там... Аз питам дали е там, където са, примерно, там е манастирчето, там сега има порасна дървина и така нататък. Не, под кариерата на греците. Мисля, че това е здраве. Извинявайте. Има въпрос две могили в Стефаново, къде се намира имота. Доколкото не знам. Към Поповен. Може би е така, каквото да го покажа на всички останали. Не сме ги размножили все още, защото завършваме протокол от комисията. Ориентирате ли се? Да. Да. Това с синьото ли е участие? Да. Това с синьото. Така е, може би малко по... Синьото е маркираната територия, не е водна територия. Това със синьото са имотите. Реално, да. Кариерата, където се развива? Да. Далече от нас. А път е главният път е. Далеч от къде? Са притесни. Ама как да разпритесна? Там с това село... Милея за Стефаново. Там ли си? Там. Аз се интересувам за Дрен, госпожа Баклинова за Стефаново. И така всеки се взел по едно село и така. Вие от Задрен много се интересувате, не само вие. Ами ще няма да кажа толкова. Ще от тук по направление червена могила на там. Добре, колеги, гласуваме C291. Който е за? Аз ще гласувам въздържал се. Аз ще се откъде. Владикани и Дрен. Какво да кажем? И последната докладна C299 от господин Кирил Стоев относно кандидатстване на община Радомир по процедура за набиране на проектните предложения. Това е долу за спортната зала. Да. Имаше подкрепили. Много функционалната спортна зала, да. Да го дофинансираме. 30% от стойността на втория етап на инвестиционния проект. Не е за дофинансиране, това е за Имаме ангажимент да осигури, да. Защото в момента 100% са от общината, защото търсим различни варианти за дофинансиране. В момента имам възможност отворена процедура чрез Министерството на младежта и спорта да се пробва кандидатстваме, дали можем да подсигурим някаква част. Има ли някакви рамки на младежта и спорта? За колко пари? Има точкова система. Нямаше ограничения, така? Не, тя общо програмата мисля, че е 33 милиона, които се отпускат изцяло. Колкото по-голямо е съфинансирането, по-голям шанс има за
повече точки. 30% наши участници. Да, залагаме, че може. Да. Реално, иначе цялата сума е на кредит. Той има такова решение взето, кога 21 или 22 година е взето. А ние колко бяхме предложили да изтегли общината кредит? Доктор Мигавски с... Следното решение. Не, това, което приехме, 3 милиона ли беше? 3 милиона? До 4 23-та. милиона е по принцип. Не, но смисъл такъв, ако се иска сега 30%. нето не се иска в момента нищо, нали, за предното решение, което е. Да, да. Там заради това беше не е фиксирана сумата, е до 4 милиона. Да, да. Ако се наложи от това нещо, може да се ползват и 500 хиляди. Не, Да. мисъл, не е фиксирано от 4. Но ние де-факто трябва да дадем 30% общината. Да. Това е проектното предложение сума. Да, така е. В смисъл, ако проектът ни излезе още 3 милиона, ние трябва да осигурим 900 Да. общината, другите ще ги дадат от неща и спорта. Да. Да, това е идеята. Да. Като все пак сме заложили нещо, което е реалистично, можем и ние да го подсигуриме без кредит, със собствени средства и остатъка е подадено към Министерството на спорта. Ако се случи, ще е добре, защото ще имаме всичко на 100%. Колеги, гласувам. Давайте. За. И на тази допълна бях въздържал се. Да ти кажа. Слушам, когато като му заповядате, да ми почет да направите да се Знам, жив и здрав да си. Разбрах за юбилея. Всичко Ще се вземе. Хубаво да си изкараш. Благодаря. Ще е приятно. И не боли. На 50 не боли, да знаеш. Да се надявам. Не знам много да кажа, но мога само да се съгласа. Важното е какво измираме. Да трупаме годините. Важно е да сме здрави, защото е да сме здрави. Само трупаме години. Нали? Добър ден. Коя комисия? Господин заместник председател, коя комисия? Младеж, спорт, работа с деца и т.н. Работа с деца. Тук като гледам всички сте на преклонна пенсионерска възраст. Какво правите с децата? Изключение на теб. Аз по душа. При всички тия съм казах да ме пишат навсекъде против. Тук против. Така ли? Естествено. А прочете ли? Изчетох новата си воля. Направили се тук нещо, което аз съм казал, да съм го дал сам. Здравейте пак. И ми пак се учите, пак се ли. Така. Къде бе генерал? Да започва от Цял ден... Господин секретар, искам да ме напуснете един резервуар гориво, защото непрекъснато обикалям по границите. И да ни включите и миене на автомобил. Защото го напиша на езиците. Има ли някакъв ефект от това обикаляне, нали само така? Има ефект. На Калин му го предадех ефекта лично. Няма какво да говорим. Да, хубаво ден. Всичко хубаво. Хубав празник. Да, се ставам с вас. Ами, не съм го видял да влиза тук, така че... Аз и официално на тите срещам. Докато не се произнесат местно на хората от цялата там, няма да взимам становища. Аз съм съгласен, че тия всички земи стават. Но обаче няма се получава като гълъбе, да ме викат на 10 протеста. Просто няма. Избирате иновативни са технологии, какво ще правите? Ще стрива.
тия трите допълни, така ли? За тия трите ли говориш? Не, тия са за една фирма, която е инвестиционно намерение за фотографии. Тия трите, ние нямаме отношение към тях. Това е национален обект. Това ти казвам, аз за тях ли говориш до сега и говориш за нещо друго там? Не, за обекти, които са предложения за изграждане на фотоволтаични полаги. Аз не признавам това минахме, да. Ема те са, де факто, те са заместват тия, където ги махнахте. Ама те са на съд в момента. И как ги включваме? Искаш да кажеш, че спечела делото, си искат земя? Ама няма нищо такова. Значи заявените имоти не са тези, които са в момента в административен съд. За решението, което се обсъжда обжалване. Ама това е тия, където се обжалват, където е тези имоти, които са подадени в докладата, не са имотите, по отношение на които имаме обжалвано решение. Това е изрично за да проверим. Ако беха на комисията, ще го кажа, да съм бил. Аз мислех, че сте... Значи, тези щата имоти на няма съд... спор. Нямаме... Собите не са това, което са. Ако беше Камен Донев, тук ще да кажа, ако значи... Видели още някаква нова? Да, е за зелата, за отпускане на кредит. Да се седи по-като ти ми каза как да ти го обясни за по-въпросен език. Ама че го още не сме почнали? Тя си всички тази съшка. Я знае само оператор, аз съм я записал. Я води твърди една бубла. Куча? Калин стане на 50. Ние са тук не сме обедвали на сега. Да, бърва са да си. Така, готови сме. Започваме. Валя Бошко? Не, на... Морена. Не? Чекай камерата я заборя. Не мога да започвам. Започваме с C288 относно присъждане по смъртно на почетен знак на община Равна и почетна грамота за заслуги към община Равна. Въпроси? Който е за? Мерси. Наша комисия по същата форма, който е за. Следващата докладна е C280 относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза на местни дейности за следващите 3 години.
Въпроси? Който е за? Нашата комисия по същата попълна 280, който е за. Остава да допълнява C299 за относно кандидатстване на община Раднево по процедурата за набиране на проектни предложения по национална програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти 2025. Който е за? Нашата комисия по същата допълна, който е за. Да, да, всичко. Да. Дай да... Мисля да пишем. 16 Помоли се полагат само на тия, къде бехме побарили. Дай да принаjdем. Кой го е срам да... Нещо на сяла. Него го е срам. Аз си Ангелино сме на малко блок или клашик. Какво се оплаквате на което? Добре, свършили сте, хубава работа. Как не на бомбона, да? Не, благодаря. Това ще излезе да кажа, че само на тебе ти дам. Може да кажете на Ангелино позиция. Нищо. Като ми записват, ние да не сме изразили. Бомбони шекори. А тия новите сектори си ги трите. Те са дебели, се виждат. Аз съм си ги знала, май. Кой не ти е забавя? Сигурно си е срам. Къде отиде? На извънредно съвещание. Не, това е тока. Тук на регистъра, може би аз не съм си подписвала. Не сега да видя. Да, спокойно, тук взема служеб.
Окей. Антонио, ви? Да, Може да почваме, да не чакаме да... Колеги, започваме с докладна C288 от 13.10.25 година относно присъждане посмъртно на почетен знак на община Радомир и почетна грамота за услуги към община Радомир. Въпроси по докладната? Гласуваме за. Кой нашата комисия също гласува, който е за? Гласува. Следващата докладна е C280 относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за съставяне на бюджетна прогноза за местни дейности за следващите 3 години за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на общинския бюджет на община Радомир. Въпроси по докладната? Гласуваме за. Нашата комисия също гласува, който е за, може да гласува. Така, колеги, след това имаме две докладни, 278 и 279. Те са член 19 за землището на село Дрен. Няма какво да ги коментираме. За. Ние също гласуваме, който е за, може да гласува. Следващото докладна 284 относно учредяване възмездно право на пристрояване на стъклена тераса към търговска сграда, изградена върху имот частна общинска собственост, без търг или конкурс на собственика на сградата. Село Дрен, да, това е магазин. Магазинейска тераса. Въпроси към докладната? За? И ние гласуваме, който е за да гласува. Така, следващата е 285 относно прекратяване на съсобственост на имот между община и физическо лице чрез продажба на съсобствеността на общината. Касае се за имот горе в лозето на един наш съгражданин. Въпроси? Гласуваме за. Ние също гласуваме, който е за да гласува. 286 относно продажба на общинска недвижима собственост, поземлен имот с идентификатор улица Христо Смирненски 7. Но това придаваемо ли нямам идея да не Суперфици. Добре. Гласуваме за. Ние също гласуваме, който е за, може да гласува. Следващите 281 относно приемане на разрешение за изработване на подробно устройствен план, парцеларен план за линейни обекти на техническата инфраструктура, трасе и сервитут за нов подземен електропровод 33 кВ за ФЕЦ и ССЕ в землището на селата Прибой и Борнарево. Въпроси относно докладното? Гласуваме за. Ние също гласуваме, който е за, може да гласува. 291 от 14.10.25 относно предоставяне на предварително съгласие за учредяване на право на строеж по отношение на поземлени имоти от общинския поземен фонд за промяна в предназначението, за изработване на подробно устройствен план, за определяне на площадки и трасета, за извършване на изменения на кадастрална карта и кадастралните регистри във връзка с реализиране на инвестиционно намерение за изграждане на надземна фотоволтична електроцентрала с индикативна инсталирана мощност 200 МW. Така. Колеги, въпроси? Скоро комисията, ако може да разясни, да кажете. Госпожа Дракова ще го Аз ще включа. Утре всички ще довършим
давали преди време. За тези, които са старите общински съветници, те ще се сетят. Едните са на инвеститор Слънце, този дето беше някакъв от Гърция, грък, дето така и не благоволи да дойде да го видиме. Видавахме, другите бяха на Николай Стамбулиев, Виджи, нещо беше фирмата, която взема горе кариерата към Аняка и тук обоя. Дето дава пари, да ги връщахме, искаше да автомобили и да подаряват, да изграждат такива зарядни станции. Тия неща, неговите, които пак минаха 24-месечния срок и нали, на наше заседание гласувахме и ги махнахме. Фактически за тия имоти веднъж сме ги давали, гледали сме ги, сега много и на инвеститор, който ги гледа това, нали, като пояснение по... Като общо за всички имоти, имотите не са върхотваеми, каменисти са. Вие виждате всъщност и в това самата доклада, това, което е описано като начин на трайно ползване. Това, което комисията дава като препоръка, да бъдат изслушани кметовете на населените места и представителите на наложените дружинки, да се съобразят даретата, защото част от имотите са в непосредствена близост до даретата, не попадат в даретата, но препоръка от комисията. Част от имотите така или иначе ще бъдат в последващ етап преоразмерени, тъй като има самозавесили се и това нещо няма как да бъде дадено по този начин, но това вече в един последващ етап. Но общите линии на този етап тия кметове и нови дружини, кога ще ги питат? Може би е най-разумно тази докладна да се оттегли и да се направи допитване до всички, които са заинтересовани села и кметствата да представят техните становища. Кметове, нали са тези такива избираеми, неизбираеми и тогава да разглеждат. Не може да взимаме решение за техните територии. Така на... Още повече в Бурган всичко това попада в ловни територии, къде са населени. Абсолютно всичко. Каквото решите това? Каквото решите? Значи аз да кажа, аз не присъствах на комисията, защото ми се обади 10 и пола в 9 без 15, че в 10 и половина трябва да съм тук, аз не бях в работа, така че не може да дойда. Затова не съм видял, не знам, преди 100% съм гласувал против, нали, на тия фирми, така че и както каза Ангелинов, докато не си мине по реда да бъдат информирани хората по места, няма как да гласувам за нас такова нещо. Да са запознати, да не стане като в Гълъбник, да се правят инициативи в комитети, да се протестира и така. Да, но сега сме на показ вече след тия изпълнения с Гълъбнишки инициативен комитет, така че трябва да се подходи внимателно, да не се излагат. А кои в комисията, Вектор Антони? Колко човека бе? Не за комисията присъстваха. Където сте, нали, сте ги огледали имотите? Значи, от гледна точка на имоти, те си стават, защото са наистина каменисти, няма да кажеш нещо като да пасище, единствено тук само на греците. Малко е така спорно, че е близо до къщите. Подходящи са за фотоволтаици. Аз комисията го казва, защото съм съгласен. Те са наистина подходящи, но самия факт, че взимаме решение, без да се допитаме до населените места, е неправилно. Това е моето становище. И аз ще гласувам против, ако не оттеглят докладната. Това е. Иначе терените си стават. Затова е създадена тази комисия. Ние по този начин спираме инвестиции, спираме развитие, спираме много неща.
Имате карта. Аз априори Значи един месец, когато става въпрос за 280 милиона инвестиция, не е проблем. Проблем е, когато става въпрос за 5 години. Това е инвестиция, която в момента иска да предложат, която е 280 милиона. От които, по всички параметри, но нашата община никой никога нищо не ни е дал, освен тези, които ни обещаха тук, ни дадат 500 хиляди. До сега всички имоти са дадени безвъзмездно за 50 години, без нито една стотинка. И никаква полза за общината. Така че един месец за следващата сесия не е проблем, когато става въпрос за такава огромна инвестиция. Да се гарантия 110 хиляди евро. Това не е... Значи тук това гаранция ще отиде. Ние говорим, че тия неща трябва да се изяснат. Първо нещо да се знаят хората по места как са. Второто нещо, да бъде принципа кой какво ще предложи в момента при осъществяване на проект. Защото общината до сега няма една стотинка вкарана от тия неща. Това нещо е при договор. Да, защото има първо принципно съгласие, след това минава договора, какво вътре се залага, и това беше и до момента и за тези тук горе, и за другите. В договора е това, което се... Не, според мен ни пречи да си го направим поетапно и бавно, да не прибързваме, защото влизаме в едни такива води мъртви, където ще излезе пак лоши. Така че най-добре се чека да се А имотите наистина, аз не мога да кажа, че не стават. Гледах ги всички, обиколих ги, не мога да кажа. Но не съм съгласен, не бил спорен да ги даваме, просто е така без хората да кажат. Добре. Само за да сме напълно коректни, защото няколко пъти споменавате, че нищо не дават, нищо не е направено и така нататък. Една от фирмите, мисля, че доста помага вече на общината. Единствената работеща случая до момента на Сънотек. Сънотек е различен, разговорите са между мен и Сънотека. Струма Солар помогна това, което беше за миналата година за апаратурата. А Сънотек разговорите са съвсем различни. Те са обвързани с даването на терените. Въпросът е, че фирмата инвеститор все пак помага и виждаме, че е дейна в града и не е... В смисъл, спрямо тях не го виждам проект, макар нищо не прави. Единствените, които до момента са изпълнили нещо от това, са Струма Солар. Но те другите никой нищо не е започнал да прави, заради това не е... Гласуваме да я допускаме на сесията за. Не допусната на сесията, гласувате в момента предложението, дали сте съгласни с проекта за решение. Да. А тя го е знала в дневния ред. Тя ще бъде в сесията. Въздържал се? Един против? Вас против? Нашата комисия също гласува, който е за. Моля да гласува. Един, два против. Един, въздържали се. Така, продължаваме с допълнат след 289 относно допълнително финансиране на безплатен превоз на ученици за бюджетната 25-та година. Коментари по докладата. Гласуваме за. Вие имате ли? 289. Не. Значи продължаваме с допълнат 292 от 16.10.25 относно одобрение на подробно устройствен план, парцеларен план за трасе на обекта за техническа инфраструктура, присъединяване към електрическа мрежа на жилищна сграда в ПИ 61.577.566.1088 по кадастралната карта за землището на град Радомир. Въпроси до планата? Гласуваме за. И следващото доклад 294 от 16.10.25 година относно приемане и разрешение за изработване на подробно устройствен план за регулация и застрояване в ПИ 61.577.510.1235 1088 по кадастралната карта за землището на град Радомир и частично изменение за квартал 180, 181, 182 и 183 по плана за регулация на квартал
град Радомир. Въпросът по докладната? Аз исках да питам, стръмната уличка, която е, по нея ли ще се качва и така поне на скицата, доколкото можах да си го обясня? Де факто, там 4 парцела ли ще се... Не е ясно. Няколко парцела. 4 квартала. 181, 182 и... Можах да се ориентирам. Да, ето са имаше уличките на... Като напише улиците, не можах да тая Головръцка. Тук има Георги Янев, Шипка. Това горе на Беглика, горе високо. Това е според мен, ако не съм... Горе, да. От БКС улицата нагоре, като тръгнеш посока Головръцка. Според мен е там. Покрай БКС е 50 метра асфалт и нагоре точно към Голобърдо пътя отleво. Мисля, че там е Беглика на така отива. И се къде беше фургон. Така и мисля, че там е. Той имота е частен, но не знам беше. Ако не се бъркаме. Сега си беката на работа. Добре, ако е трудно... Не, сега ще отворим. Едва на сесията ли каже, от тези скици на това. Книгата не е направен с всичките... Какво различен цвят, да го видим? Не, отдолу няма поне име на улица, за да се види поне. Да се ориентира. Това не е ли точно над вас? Ами аз мисля... Да, е това тук отдолу са празните... Къде е леко вдесно? Не е леко точно. Отгоре е точно над техите се казва. Ближо, къде е по-насам? Да, от тук на ближо. Значи най-отдолу на скицата е БКС-то. Най-отдолу. И това е отгоре пътя, който излиза и отдолу е пътя, който тръгва към Рестова глава и това е този парцел там отгоре, точно на високо. Това е частен имот. Регулация явно хората искат да видят. Това правят си частен имот и със сигурност. Така знам аз. Да, там са частни, не общински. Дали ще правят да искат да строят? Интересно ми е там чисто с водата как ще е. Защото там... То е главен водопровод, добре, обаче налягането. Тя отгоре на тех точно е резервуар. Дали ще има достатъчно като налягане? Иначе трябва да се правят някакви, не като количество вода, а време като налягане, защото много близко се доближават до нивото на резервуар. Гласуваме, колеги, за. Минути ли? Не. И свършихме по... Сега новите, които днес беше Докладна С 296, 297, 298 и 299 предполагаме едновременно за ги гласуваме, тъй като план никой не ги е чел и няма какво да ги коментираме. Или ако има някакво коментар. Едната е различна, в смисъл айте трите, които са за гасталки. Добре, трите. Другата е за... Отвориха една програма, която е към Министерството на спорта, която получихме пари миналата година, по-миналата за тенис спорта и разделяме в момента на 2 етапа изграждането на залата, ако можем да получим финансиране от там, дофинансиране. И другото е с насилища се назове. До 3 ноември е срок е да за подаване до 3 ноември, заради това го подаваме извънредно вкарване. Докладата е за принципно съгласие. До 30% е самоучастието на общината, като идеята, пак казваме, ако можем да намерим средства, така че да не се тегли кредит от общината за изграждането на залата. Гласуваме, колеги, за. Това сега кое гласува? Всичките например трите големите дебелите плюс за спортното зала. Добре, ние така ги гласуваме заедно. И аз мислим, че добре, коли гласуваме, нашата комисия гласува докладна C296, C297, C298, касаеща
Розопровода, Пчелински квартал. Въпроси имаме ли? Не. Който е за, моля да гласува. Аз имам още една дума. Сега преди да гласуваме C299 се чудах това, че е много кандидатстване, много мерка и така нататък, предвиждали много изпълнители и така нататък. Какво да предвижда? Много изпълнители. Не, договора си е сключен, ако имате предложение да сменим изпълнителя, да си наберете да стоя. Нямам как да договор има сключен. Ако не беше сключен този договор, ПМС-то, който беше 1,6 милиона, го губят. Така че... Просто беше любопитно като нова процедура, дали се предвижда... Не, това си е дофинансиране към съществуващия договор. Съществуващия договор, беше на стойност 5 милиона и колко общо беше? 5 милиона и 200 беше сключен договор. Добре, гласуваме, който е за, моля да гласува. Колко е да ти готова си? Добре, имаме още една извън общите с Лепотева, C287 от 13.10.2025 година относно предоставяне на договора въздухоплавки за ползване на пожарна безопасност салона и предоставяне на пожари, аварии, бедствия и извънредни ситуации. Въпроси имаме ли? Гласуване, който е за, моля да гласува. Мерси. С това и нашите допълнения се изчерпват. Приятна вечер. Това за мен не ще остане. Тогава с тези